Дай една целувка, бе. Бърни се насам, усмихни се. Дечица, харесва ли масата? Я елате всичките дечица сега. Обърнете се, двете, усмихнете се. Цеци, и аз Цеци Пепи. Тази гарка аз се отстрелях и с опашката един си направо си. Ето, взима Мими, я светни лампата. Светнете лампата там. Отиди при баща си веднага. Ела тук. Рали, ела пригърни баща си. Нека да я напълням още. Филм прави, просто ще го монтирам, ще покажа как става. Филм прави. Добре. Гледай да не мърдаш много, гледай призор. Добре. Здрасти. Опа, нека ти. Ралю? Тя малко с кака Диди ма да сними. Гледай през визора само и ей така. Малко филмче напред. Зато нема срещу светлината. Сега, Раля, отиди при кака Диди се прегърнете малко. И при Цецка. Няма прецете да боря. Тя е моето. Знаеш какво филм ще ви сглобя? Е моето момиче. Цеци, целуни всички жени една по една. Това с глупости, мъже бе, аз. Светло. Ей, хубавице, обърнете се хубавице насам. Така се спечелих нова шапка. Тата, вас ме направо така. Как? Огънете ли? Чили пекал в нея. Честно? Защо? Защото не влизаше в печката. Не може да се затвори. Това филмче ли е? Кога бе? Да. Дай тук да разрежем пуйката. По Великден някъде беше. Гледай супер беше това. Това не пълни. С ориз Остри годни и дреболийки. А тя просто се е такова сама. Да, разпада се просто. Това е пуйка номер 2. Да. И защита. Да, защо? Ще сглобя филмче и ще го кача в нета, след това да си го изтеглите. Защо бях толкова изморена, обаче не направих. Тя се пече цяла нощ, цяла нощ. Пепи, я са Пепи. Те съм ги направила. Тече, сладжи и слагала. Pretty wild.
Какво прави, мъжке? Здрасти, чисто мобилно. Какво правиш, бе? Защо плачеш? Я се покажете да ме видят. Тук сбираме. Те траснят. Пускаме Някакви такива ритми. Я да снимай малко танцуваме. Къде? Само дръжи на гледай във визора. Не, нищо не насмие. Ама той е на клип. Ля-ля-ля, свърши ля-ля. Готови ли сте за още луди танци? Да. Ама те нагоре ще пръчат. Браво! Ами да, той има някакво стрела. Сега ти предпазва. Страшна работа, Заря! Yeah!